Здравейте, аз съм Стефи и добре дошли в Актополис. В днешното видео ще бъде изтеглен победителят от giveaway, който организирам именно на ето това копие на Самодива, което е подписано не само от прекрасната Краси Зуркова, авторката, но също така и от Стоян Атанасов, който е художникът на тази прелесна корица. Още веднъж искам само да изтъкна, че този giveaway го организирах за да един вид да ви благодаря за цялата подкрепа, която ми показвате, за това, че се абонирате, че показвате палец нагоре, за това, че ме последвате на всички други социални медии, които имам. И въобще смятам, че едно такова копие наистина изразява моята благодарност и моята любов към абсолютно всичко, което вие правите, което ме мотивира ден след ден да правя още клипчета. Искам още веднъж да се извиня за проблемите с тагването. Питах 1000 човека, помолих приятелки да ме тагват. При тях също, примерно, не ми излизаше, че са ме тагнали, но те успяваха да ме тагнат и страницата ми излиза, когато натисквах това, което те са написали, но въпреки всичко на мен не ми излиза notification. Не знам какъв е проблема, мисля, че наистина Facebook, мислих, че от мен, но накрая мисля, че наистина Facebook е виновен, просто поради факта, че нещо с настройките не беше наред и просто не ми даваше известия, когато някой човек ме тагне. Но дори поради някаква причина, в която искрено се съмнявам, но дори да има някой човек, който поради някаква причина е пропуснал всички тези съобщения, които бях написала във Facebook, няма проблем, ще има други giveaway, не се притеснявайте. Важното е, че много от вас, надявам се всички, наистина ми писаха или успяха да се свържат с мен по някакъв начин и следователно, естествено, бяха и записани за giveaway. Още веднъж се извинявам, но като за пръв конкурс предполагам, че е нормално да възникне някакъв проблем. За следващия просто вече ще знам. И така, без повече да се бавя, още веднъж се извинявам, още веднъж просто искам да ви благодаря много за подкрепата ви и направо да потеглим към теглянето. Ето в това малко чекмедженце съм ги написала имената на Дели листенца и ги сгънах, така че естествено да не мога да ги видя. И ще изтегля един, който ще бъде победителят, и втория, който ще бъде нещо като резерва, ако с първия нещо има някакъв проблем и не можем да се свържем. Сега към теглянето. Барабани, моля. Ето го първия, който изтеглих. Сега ще видим кой е щастливеца или щастливката. И това е Траяна Неделчева. Ето, написала съм името както е в Facebook. Не иска да фокусира. Хайде, фокусирай. Ето името с моя отвратителен почерк. Честито на победителката. Фокусирай. Свържи се с мен до тази неделя, за да можем да уточним адресът ти и начинът, по който ще го изпратя. Сега ще изтегля още един, който да играе като резерва. Ето отново малкото ми чекмедженце. И хванах един. Сега ще видим кой е той. И това е Лазар Лазаров. Ще се свържа с тебе, ако поради някаква причина не успеем да се свържем с победителката. Честито на победителката! Искрено много ви благодаря на всички, че участвахте. Аз много се притесних, че тази книга вече всички имат и всички са я прочели и няма да има заинтересовани. Но много от вас наистина участваха в giveaway-а, за което отново много благодаря. Отново честито, отново благодаря за търпението ви, заради там проблемите и въобще за удължаването на срока за участие. И се надявам, че този giveaway ви е било приятно да участвате в него, колкото и на мен беше приятно да го организирам. Това беше всичко от мен за днес. Много си ви обичам, пожелавам ви приятно четене и дни изпълнени с какви ли не книжни удоволствия. Още веднъж много благодаря за всичките мили думи, които ми написахте, когато се свързвахте с мене. И както вече казах, ще има и други giveaway, така че се надявам, че ще участвате и в тях. Чао и до следващото ни видео!